Здравейте от Нанчанг, заключителния ден, заключителното събитие. Тук съм с Никола Илчев, който припозна Българо-китайската камара за индустриално развитие като една асоциация, която може да бъде изключително полезна за българския e-commerce. Никола Илчев е лидерът на e-commerce България, лицето Balkan e-commerce Summit. Никола, какво те впечатли последното развитие на Китай, на китайската икономика и специално на e-commerce? Аз съм бил в Китай преди. Последното ми посещение обаче е преди 8 години. Истината е, че аз видях огромен скок на тази държава в дигитално отношение. Признавам се, че съм чел много. Попадал съм на много статии и видеа и различен тип информация в онлайн пространството, но това, което видях, всъщност наистина ме впечатли, защото тук начинът, по който електронната търговия се случва, е напълно различен от това, което ние познаваме в Европа и в нашия край на Европа, в Източна Европа. Истината е, че тук в първите няколко дни семинара те наричаха странни неща e-commerce. И аз се чудех защо тези хора наричат e-commerce неща, които всъщност ние не сме свикнали обичайно да наричаме e-commerce, електронна търговия. Истината е, че всъщност тук всичко е електронна търговия. Дори... Бизнес средата е друга, социалната парадигма е друга. Точно така. И оттам идва различието в терминологията. Дори плащанията, които те извършват, по начина, по който ги извършват, буквално с мобилния си телефон, сканирайки един QR код, и това е електронна търговия, защото това е търговия, която се пренася в дигиталното пространство. Така че всъщност можем да кажем, че почти всяка транзакция, която се случва между търговец и клиент или човек и друг човек, всичко е електронна търговия в Китай. А каква мислиш за приложимостта в българска среда, в европейска среда, на част от постиженията, които има тук, както като дигитализация на услуги, така и дигитализация на процеси? Много от нещата са приложими, защото ние можем да си откраднем от тях идеи по отношение на логистика, по отношение на развитие в социални мрежи. Сега не съм много сигурен доколко лайв стриминг и лайв шопинг и този social shopping елемент, който тук е 99% от продажбите, ние можем да го припознаем като нещо, което да използваме, защото просто менталитета на европееца е доста по-различен, но честно казано, в последните няколко дни споделих доста публикации в социалните мрежи и поне 5 човека ми писаха: Ники, дай да видим да направим нещо с този лайв шопинг, с този стриминг постоянно, да опитаме да направим някаква платформа в България. Платформа българска да се направи за това? Ами, ако има воля, ако има желание някой да го направи, много бързо ще се покаже дали това ще работи в България или не. Как мислиш, може да се сътрудничим българския e-commerce и китайския e-commerce, колкото и да са неизмерими, несъпоставими обемите, все пак ти каза, може да копираме нещо от тях? Със сигурност ние можем да копираме, но можем и да им дадем. Заедно какви проекти може да направим? На първо място можем да се опитаме ние да популяризираме България като бранд и българските продукти тук в Китай, защото това, което ми направи впечатление е, че те много добре приемат нас като европейци, като хора от другия край на света, като държава с голяма история, идваща от Европа, носеща висококачествени продукти. От друга страна, ние пък можем да им бъдем полезни, като отворим за тях пътя към европейските платформи, те да продават своите продукти в различните платформи. България е едно чудесно място заради географското си положение, в което Китай може да изгради хъб, от който да продава в цяла Европа. Тоест ние може да бъдем един хъб, който да предлага услуги в дигиталния европейски пазар. И в двете посоки. Да. Смяташ ли, че е важно сътрудничеството с асоциации като нашата и с останалите също бизнес асоциации, които са насочени към развитие на търговски отношения с Китай? Да, категорично партньорството с такъв тип асоциации, камари и организации, които са неправителствени и спомагат за и взаимоотношенията и организирането на подобен тип мероприятия като този семинар е много важно и аз призовавам всеки, който би искал да прави някакъв бизнес с Китай, всъщност да се поинтересува малко повече за дейността на камерата и да стане член, защото съм сигурен, че може да му бъде само от полза.
Благодаря ти. И накрая искам да те попитам да дадеш една прогноза, един съвет на българския бизнес по отношение на e-commerce. Много не обичам да правя прогнози, особено в последно време, защото особено след COVID видяхме, че нещата могат да се променят много динамично. Ако в един момент нещата се изглеждали по един начин, в период само за 6 месеца могат драстично да се променят, но това, което със сигурност очаквам аз е дигитализацията да продължи да се развива в България и в нашия регион, електронната търговия да продължи да расте, може би различен тип партньорства между държавите би била още по-полезна, защото това, което ние не трябва да забравяме, особено като страна членка на Европейския съюз и намираща се в сърцето на Балканите, е, че тези взаимовръзки с всички държави около нас биха могли да ни помогнат изключително много в цялостното развитие на бизнеса в България. И съвет към бизнеса? Инвестиции в e-commerce може да? Категорично, задължително. Ако не са ги направили до сега, може да се каже, че вече са закъсняли. Благодаря много за това. И аз благодаря за поканата.